Гледайте, как силно еспресо се излива в порцеланова чаша, изпълвайки въздуха с обещанието за перфектна сутрин. Една жена вдига чашата си, затваря очи и се наслаждава на аромата преди първата си глътка. Нежни ръце разчупват златист круасан, разкривайки меки маслени пластове, неустоимо изкушение. Бариста разбърква мляко в еспресо, създавайки красива розета върху кремообразно лате. Две ръце се срещат, докато посягат към захарта, споделяйки тих момент на кафе. Слънчева светлина се излива, докато една жена се наслаждава на кафето си и на спокойната атмосфера на кафенето. Когато настъпи златният час, Кафе Париж сияе, канейки ви да изпитате неговото очарование. Открийте своя собствен Париж в Кафе Париж, където всеки момент е вълшебен.